И така спортувахме, вече сме в кухнята, където обаче днес няма да готвим, а ще ви запозная с реализираната супер иновативна идея на едни прекрасни хора, резултата от която съм убедена, че може да бъде много практичен и полезен в ежедневието на всеки един от нас. Казвам здравей на Валентин и Антония Божилови. Заповядайте. Привет. Привет, много ми е приятно. За поканата. Аз ви благодаря, Здравейте. че здравейте, отделихте от времето си да ни споделите какво всъщност вие сбъднахте. Сбъднахме една мечта. Идеята за нея се роди преди 2 години, когато осъзнах, че много хора като нас изпитват затруднения в намирането на хранителни продукти от малки и средни български производители и не можем да ги закупим от едно единствено място. Това наистина е проблем на много хора. Наистина е проблем, защото се налага да пазаруваме от няколко места, да плащаме няколко доставки или двойно и тройно, да обикаляме цялата страна в фермерски пазари, което е губене на излишно време и не можем да ги закупим от едно единствено място. По това време съществуваха и все още основните био и фермерски магазини, с които сме в прекрасни отношения, но нашата цел беше малко по-различна. И какво всъщност направихте в крайна сметка, за да улесните наистина ежедневието на много хора? Подбрахме единствено премиум клас храни от нашата страна на едно място, без вътрешна конкуренция, за да може да улесним съответно всеки желаещ да се храни по този начин. Тоест, вече съществува платформа, от която ние може да си пазаруваме изключително хубава храна, в която сме сигурни, че наистина е хубава, сезонна, местна и е на един клик разстояние буквално. Точно така, да. Как се реализира един такъв проект в България? Трудно ли ви беше да осъществите тази платформа и да съберете всъщност всички тези биоферми на едно място? Да, трудно е, поради простата причина, че ни отне много време в проучванията, в обикалянето, в срещите с хора, защото реално, за да разбереш, че този продукт е наистина качествен, трябва да опознаеш и самия човек, защото ако самия човек няма това усещане и ти не го усетиш, че той наистина влага цялата си любов и това желание в този продукт, няма как и самия продукт да е както трябва. Отделно после организацията, тези всички хора да ги събереш на едно място, след което да организираш цялото това нещо, наистина тази храна да може да достигне до всеки кът на България непокътната, да е винаги прясна, винаги доставките да са организирани, да се съобразяваш с клиентите, с срокове на годност, понеже абсолютно всичките продукти нямат никакви консерванти, съответно срока на годност на някои от тях е доста по-кратък, отколкото на стандартните им произведения по магазините. И цялото това нещо да се синхронизира и да се направи наистина ни отне доста време и доста подготовка и доста тестове, но се надяваме да сме се справили, съответно със сигурност има още неща, които ще трябва да подобрим и да се подобряват, но за сега мисля, че сме на едно добро ниво, което нашите клиенти може да го усетят. Аз съм убедена, че сега след предаването много нови хора ще видят и ще се запознаят с вашия труд, с резултата всъщност него. И да ви питам обратната страна. Трудно ли ви се доверяват пък производителите, за да се включат в тази платформа? По-скоро е обратното. Ние се доверяваме малко по-трудно. Нашите намерения винаги са били и ще останат прозрачни и в интерес на всички страни. На производителя, на търговеца и на крайния клиент. И точно за да отговорим на очакванията на клиентите, се постарахме много сериозно да проучим всеки един партньор, с който работим и съответно тези, с които те първо ще заработим. Да, защото ние, когато направим проучването, избереме даден производител, не вкараме конкурентен продукт. Защото ние сме сигурни в този продукт и той към момента е най-добрия. Бихме го заменили само ако намерим някой по-добър или наистина по-качествен с по-добра услуга. Но в крайна сметка, точно това, което и тя обясни, подбираме повече, ние държиме на производителите и съответно, когато ги избереме, те попарат там. Много по-трудно вкарваме производител. И тоест, вие сте осигурили една много добра среда, която абсолютно вдъхва доверие на производителите да се включат. Да, и спестява много време на клиентите, защото представете си година и половина да трябва вие да търсите, за да стигнете до даден продукт. Представям си го съвсем реално, да ви кажа, аз съм майка, която постоянно търси най-добрата храна за домакинството вкъщи, за децата ми, така че много добре знам какво означава тази ситуация. И какви са вашите наблюдения? Исках да ви питам от това,
крайният потребител според вас научи ли се вече да пазарува и то храна онлайн? Значи, да, имам предвид, в тази насока нещата са много позитивни. Както виждате, има доста онлайн магазини за храни, които се развиват изключително добре в България. Хубаво, че ги има, хубаво винаги да има конкуренция. Така че доста от хората се престрашават и си поръчат онлайн. Това, което ни прави на нас интерес, че с нас и доста възрастни хора, които са на възраст, може би между 50, 60, 70 години, също си поръчат онлайн и им доставяме доста продукти. Някои, ако не могат да се справят, съответно свързват с нас по телефона и го правят без проблем. Но щом такава възрастова граница, която преминава младите и средната възраст, се престрашава и се улеснява да си поръча, значи това е един положителен фактор, който българина го осъзнал. Както знаете, това се развива в света преди много повече от 30 години, но според мен тенденцията е доста добра и върви към все по-добро. Аз също вярвам, че точно в такава посока вървим. Исках да попитам също, тъй като споменахте, че поради липсата на консерванти, много от продуктите са с по-кратък срок на годност. Как процедирате? Има ли рискове наистина при този вид пазаруване на такъв вид продукти? И как пазарувате с тези продукти с кратък срок на годност, за да бъде все пак рентабилно за всички страни? Конкретно при продуктите с по-кратък срок на годност винаги има риск. Без значение дали пазаруваме от физическия магазин или онлайн, особено ако не проучим откъде. В случая тези продукти ние никога не ги задържаме на склад. И всъщност сме много щастливи, че научихме нашите клиенти да предвиждат покупките си. Ние от своя страна съобразяваме доставката спрямо деня на производство на тези продукти, което отново е добре за всички страни и по този начин гарантираме, че до тях винаги достига пресен продукт с максимално дълъг срок на годност. Определените продукти, които са, ние и в платформата и в сайта сме описали тези продукти в кои дни се произвеждат, защото примерно хляба се произвежда само в определени дни даден вид хляб. Той не може да се вземе всеки ден. Той се произвежда в този ден. Фермата, с която работим с млечните продукти, тя доставя само вторник и петък. Буквално прясното мляко е на лято предния ден, в който дойде. И това нещо сме го описали и хубавото е, че повечето хора, които държат да се хранят с прясна храна, се съобразяват с това нещо, виждат това нещо как върви, преценяват си срока на годност, съответно винаги се свързваме с хората, обясняваме какъв е срока на годност, колко остава, те да си преценят кога е следващата прясна доставка и хората почват даже да се организират, доста семейства се организират спрямо дните на доставка. Хората наистина да си планират менюто и по този начин наистина да не се влиза в това консуматорско отношение, което просто се пълни ходилника, после се хвърля храна. Точно така. А чрез планиране може да пазаруваме точното и необходимо нещо. Още нещо искам да ви попитам, тъй като това са деликатни продукти, които наистина истински са и при доставка, може би трябва да им се обръща някакво по-специално внимание и на опаковане, нали, за да пристигнат непокътнати в перфектен вид, форма, да не им се нарушава целостта. Има ли нещо по-специфично? Точно така. Значи за доставките в София си имаме наши автомобили с наши шофьори, които това са специални хладилни автомобили с нужната изолация, с които поддържат нужната температура за абсолютно всички продукти спрямо техните изисквания. За провинцията там организираме нещата доста добре, изпращаме ги, взимаме едни специални кутии изолационни, които са доста големи и така дебели, след което вътре слагаме едни специални охладители спрямо времето навън и спрямо храната вътре те биват различен брой, така че да сме сигурни, че... Особено бутилките, аз те прекъснах, но бутилките и яйцата, те са доста трудни за превоз, но ние ги опаковаме с една биоизолираща хартия, биоразградима. Доста трудно е след това да се отворят, но пък това позволява да няма удари и да са непокътнати. И наистина пристигат. Правихме, между другото, доста тестове, пращах от единия край до другия край, преди да ги пуснем, за да видим колко време ще издържат и дали наистина накрая, когато се отвори, ще бъде... Да, пратих в Добрич, защото там имам така познати и Варна, които са доста далече. Минахме с нормален транспорт и наистина там всичко беше окей, както трябва. Да, като от хладилник и така намерихме формулата, само с тестове, така че мога да кажа, че към момента за провинцията и доста хора си поръчват от провинцията, изпращаме
по добър начин, без никакъв проблем. Това ми звучи като наистина толкова детайлно отношение към всеки един продукт, че всичко е помислено, логистиката, първо намирането на производителите, обединяването им, синхронизиране, всичко. Сами ли се справяте с цялото това нещо? Абсолютно сами. Сами сме го измислили, всичко сами и вече екипа, който работи с нас, нали, съответно се включва и помага, но като цяло, защото според мен нашия продукт не е само самия крайен продукт, който идва. Нали? Да, ви предлагате цялостна услуга. Продуктът е цялата услуга, т.е. сервиза към клиентите, начина по който подхождаш. А и ние в началото тръгнахме и целият бизнес го правиме както за нас и бихме направили. Тоест, ако аз съм клиент, какво бих харесал, как искам да ми дойде стоката, как искам да отворя, да я видя въобще, как да я получа, как да е съхранена, как да си поръчам, как това да е лесно. И сме съдили как на нас би ни харесало и как ние искаме да се случат нещата. Преди това сме поръчали от абсолютно всички онлайн магазини, да видим кое как идва, ние да си вземем. От качеството също на потребители клиенти гледаме, което гледаме. И по същия начин и с храната сме подбрали, защото ние с по-голяма част от нея си се храниме ежедневно така или иначе. Личи си, между другото, по начина, по който говорите и обяснявате, аз като човек, който сега се среща с вас, абсолютно си личи отношението ви, че това излиза от вас. Наистина, да, което абсолютно е така. Усеща се на 100%. Искам да ви питам и за една кампания, която вие правите. Биогерой, ще ни разкажете ли за нея? Да. Биогерой е една моя лична кауза, на която много държа и благодарение на нея оползотворяваме продукти в изтичащ срок на годност, но абсолютно годни за консумация. По този начин заедно с клиентите се борим срещу разхищението на храна и замърсяването на околната среда, защото това наистина е глобален проблем. И смятаме, че с малки крачки може да направим нещо доста полезно. Но най-хубавото е, че голяма част от генерираните средства от продажбите в тази кампания ние отделяме и даряваме в подкрепа на различни социални каузи. В случая този месец предстои да дарим сума на едно младо момиче, на което и преди сме дарявали средства, но от различна активност. И по този начин се надяваме така да събудим малко съпричастност в хората и наистина заедно да се погрижим за по-важните неща от живота. Знаете ли, аз съм убедена, че доброто винаги повлича след себе си още добро. Така че много вярвам в това, което правите. Вие го наричате малки стъпки, малки крачки. Те не са малки. Те са си реални, случващи се и това е най-важното. Връщам се отново обаче на вашата платформа. Чудя се и си обсъждам с приятели, познати, дали хората, вашите наблюдения какви са, се научиха примерно да вложат малко повече средства, за да са убедени в това, че консумират качествена храна? Да, пазара върви натам. Това, което по анализите, които правим, ни прави впечатление и виждаме, доста от младите семейства наистина виждат, и доста от възрастните хора почват да ценят и да търсят качеството. И така трябва да бъде, защото хората трябва да осъзнаят, че ние самите всички сме пазара. И спрямо нашето ориентиране променяме пазара. То не се налага от абсолютно никой друг. Каквото ние търсиме, пазара това ще иска да предложи. Съответно, колкото повече хора търсят качествена храна, без значение дали тя ще е в промишлени производства, по-малки производители, но хората почват да го изискват, това нещо ще бъде все по-често срещано. Така че това също е една положителна тенденция, която е много добре. Повечето хора, които са на възраст между, да кажем, 30 и 45 години, все повече се интересуват от това да се намери нещо качествено, да учат децата си да се хранят с това нещо, защото имаше едни периоди от преди, да кажем, 10-15 години, нали, в които по-трудно имаше такава култура на хранене, т.е. тя не беше толкова масово разпространена. Сега, благодарение на социалните мрежи, всеки го вижда това нещо и съответно всеки иска да го достигне. Помагат ли те във вашия бизнес, в случая вашето начинание? Да, това е невъзможно да съществуваме без рекламата и без това да се популяризираме и да стигаме до хората и се надяваме да ставаме все по-добри и все по-креативни, наистина да вдъхваме доверие. Въпросът е да вдъхнеш доверие, да покажеш, че наистина човекът вече като пробва, той се убеди ти дали си добър или не.
Точно така. Това си идва вече и с опита, и с практиката. А исках да ви питам, има ли някакви рискове при налагането на нови марки? Примерно, как реагират хората към, когато ви се налага да вкарате нов бранд, да запознавате хората? По-трудно ли е? Налагането на не толкова познати продукти онлайн крие своите рискове, но ние сме се ориентирали към по-традиционна храна, българска. Това са по-познати вкусове. Винаги се стараем така да предложим максимално полезна информация на клиентите. Т.е. това кой е производителя, какво съдържа продукта, как е произведен, какви са условията на съхранение, дори в какви рецепти можем да го включим и какви комбинации да правим с тях. Общо взето даваме цялата тази информация, е поднесена на готово и вече всеки може да си направи своя избор. Така че мога да кажа, че ние от тази гледна точка за момента нямаме трудности към новите продукти, но пък на нас ни отнема доста време, докато проучим всичко свързано с дори само с един продукт. И за клиента, смисъл, всеки нов бранд, за всеки един, нали, трудно се доверява. Българина винаги по-трудно се доверява, особено когато нещата са онлайн. И всеки един нов бранд си изисква своето време на популяризиране. Но ние това сме забелязали през живота си. Ако продуктът е добър, всеки, който го е пробвал, той отново се връща. Така че няма какво да се притесняваш от това нещо. Дори да мине повече време, то ще си дойде момента, когато нещо е качествено, нали, да намери съответно по-голям пазар. От хубавото никой не бяга. Точно. Казваше моята баба, така че мисля, че абсолютно пасва тук. А как се справяте с конкуренцията при еднакви артикули, които предлагате от различни брандове, примерно? Как се отнасяте към това нещо? И потребителя как се отнася по-точно? За мен конкуренцията е най-хубавото нещо. И съответно трябва да има, нали, конкуренцията е чиста и добра, тя трябва да има все повече, защото така са абсолютно всички се развиваме, дори конкуренцията. Когато малко от продуктите ни съвпадат, има доста продукти, нали, които съвпадат, но не са в основните ни, които ние ги предлагаме, ние не се притесняваме от това, ние си гоним услугата, сервиса и нашата политика. Така че и нашата визия, което е. И там мислиме, че в някои неща сме по-добри, в някои неща сме по-слаби, съответно някои имат повече опит от нас, но нямаме абсолютно никакви притеснения. За нас е важно цялостният продукт, който предлагаме, не само единият продукт, който някой клиент си хареса. А само български производители ли имате в платформата? Имаме и чуждестранни, някои чуждестранни, които са малко на брой, просто защото в България нямаме условия да произвеждаме такава храна. Дали например, условия, дали суровина, да речем зехтин, балсамов оцет, различни видове маслини, занаячийски сирена, италиански, различни гурме продукти, които част от тях са с защитено наименование за произход, което означава, че те се произвеждат в точно определени географски ширини. И това е по много стриктен контрол, по установен ред. Т.е. там няма компромис с качеството и с вкуса. По същия начин търсихме устойчиви производители, които са с много дългогодишна история. Особено италианците. Така че държахме наистина тези продукти да са автентични. Ако някой прави такива опити в България, със сигурност няма да бъде традиционен продукт и не би могъл да доближи неговия вкус. И за това се насочихме и към някои чуждестранни. Тоест, вие взимате най-доброто, откъдето може да се достигне до него и го обединявате на едно място. Искам още нещо да ви питам, понеже думата био напоследък в България широко потребявана, предизвиква двете крайни мнения и отношения. Нали, някои хора казват, ама това само оскъпява, други пък вярват наистина, че това е така. Вие можете ли да, тъй като сте хора, които очевидно детайлно се занимават с това, да внесете малко яснота каква е регулацията за един продукт, за да бъде той биопродукт? Така, това е много дълга тема. В най-общи линии мога да кажа следното. Ние сме обиколили и то по няколко пъти всяка една ферма, всяка една мандра и сме влизали в производствата. Това беше част от нашето така дълго проучване. Тоест, ние сме проследили абсолютно целия път. Ако говорим за млякото, ние виждахме как се грижат за самата земя, как я облагородяват, как правят трайни насаждения, какви породи отглеждат, защото тук всичко е важно. Ако се изпусне една нишка по самата верига, няма да доведе до качеството на този продукт. Знаете ли, извинявайте, че ви прекъсвам конкретно, понеже виждам за това мляко, че говорите, тъй като аз съм посещавала същата ферма, водихме децата там и наистина бях изумена от
отношението, за да се затвори целият цикъл. Дори включително, ако не се лъжа, ми обясняваха, че не торят, а използват едни бръмбари, които ядат другите бръмбари. Цялата екосистема там е запазена. Аз мога да кажа, че това място е за пример. И самите хора, начинът им на усещане към живота, и абсолютно всичко е за пример. Те там запазват целият екобаланс. Дори има къщичка за прилепи. Всичко се случва както би случило в реалната среда, реалната природа. И оттам плодородието е доста по-голямо и доста по-хубаво. Използват пермакултурата и така нататък, нали? И това наистина е много показателно и посветвам всеки да отиде да види. На ресане, не ресане, ми масаж, как да го кажа, на кравите, които примерно обясняваха, че им се пуска музика, обясняваха как се маслеността на млякото, че постоянно се следи. Тя се и така нататък. и се следи всеки ден, абсолютно всички показатели. Наистина е доста по-високо. Дори най-общо можем да кажем всъщност, че това е един чист продукт, който има много по-наситен вкус и аромат и същевременно носи много ползи за организма, защото съдържа двойно, тройно и петорно повече хранителни защото вещества. Е истинско. Само ако може да се върна за наименованието, искам да кажа нещо, ще споделя нещо от личния си опит. Нали? Българите винаги стигаме в едни крайности. Нали? И това с биото и ние го срещаме и при нас има такива подигравки и така нататък. Но аз мога да кажа, понеже предлагаме и доста веган неща. И когато преди 10-12 години почна да става, може би 13, така модерно за веган продуктите, в България се появиха пак едни крайни защитници и едни такива, нали, които пък не ги харесват. Да. И тогава аз съответно също не реагирах с особено добро възприятие, докато тя почна да ме запознава с тези продукти, почнахме да се запознаваме, да ги продаваме и почнахме да комуникираме с клиенти. След което разбрах колко хора в България имат здравословни проблеми и на базата на тях те имат нужда. Да, непоносимости, деца, те имат нужда от тези продукти. Съответно, наистина в био сигурно попарат и доста производители, които не са окей, или по-голямата част не може да кажем за всички да дадем оценка, но хората трябва да дават повече доверие на тази дума и наистина да тестват и да пробват. Съответно, в крайна сметка, крайния вариант са личните вкусови качества, но когато нещо е много качествено, то няма как да не се хареса на 100%. Така че има си ги тези проблеми с наименованието, но това според мен е нормално. Зависи от гледна точка. Може да ги наричаме проблеми, може да ги наричаме и предизвикателства за преодоляване. Абсолютно, да. Какво ви предстои? Надявам се много хубави неща. Мислим постоянно за развитието. Абсолютно. Аз съм се заела изцяло с продуктите на този етап. Както споменах, доста време ни отнема да вкараме нов продукт, тъй като трябва да мине целият този процес на подбор. Избираме кое е най-доброто за нас, според нашите лични възприятия, но винаги държим обратна връзка с клиентите и се надявам така наистина да им допадат нещата. Имаме план за развитие за следващите години. Това, което планираме най-вече да открием един физически магазин, се надяваме тук съвсем скоро, за да може да комуникираме с все повече клиенти на местна основа. Да, имаме още някой така по-далечен проект, който е свързан доста с производителите и с продуктите, но той е доста по-ширен и голям и се надяваме в рамките на тая или началото на следващата година да успеем да го реализираме, защото той е доста трудоемък и си изисква повече време. Аз ви го пожелавам от сърце, от позицията вече на един ваш със сигурност бъдещ потребител, защото на мен на 100% ми вдъхнахте доверие и съм сигурна, че това ще бъде едно страхотно улеснение за моето ежедневие, търсейки, пак казвам, най-пълноценната храна за децата ми, да започна от там. Пожелавам ви много успех с всяко едно начинание, което ви предстои и да бъдете много здрави. Благодарим. Много успехи и много здраве. Благодаря ви, до скоро. До скоро. А вие не мърдайте от там, където сте, защото след малко продължаваме с нещо супер интересно.